Така, добро утро. Днес е прекрасен ден. Отново съм болничен. Възстановявам се. Още малко остана. Още малко. Това видео, което правя в момента, е за да ви покажа апгрейда на моят компютър. 8 GB RAM. 8 GB RAM. И един нов процесор, тъй като моя е супер слаб. Хубавото на моят процесор, всъщност на дъната ми платка, е, че е на сокет 1150 и на него стават доста от съвременните процесори. И за него, и за парите, които имам, аз съм избрал този процесор. Само да се види. Така. Аз съм избрал този процесор. Така. След малко ще снимам как слагам самия процесор. 8 GB RAM на 4-ядрен процесор с тези 4, които имам. Тук мога да ги видите. С тези 4, които имам, мисля, че ще е доста добре. 12 GB. Малко ще е криво, но няма да има особен проблем. Сменяме процесора, имаме добра видеокарта и мисля, че компютъра ми ще литне. Така, след малко ще видим сглавянето и след това ще направим кратко видео с някоя игра. Предполагам, за да видим как върви. Естествено, радиаторчето. Самият процесор. Ето го и него. Четвърто поколение i5 процесор. RAM. It looks super cool, man. Виж колко яко изглежда нашата RAM. Ето. 8 гигабайта. Еми да, дами и господа, това са нашите компоненти. Сега ще извадим компютъра и ще ги ръчнем вътре. Машината ми не е отваряна от години, затова няма да се очуда, ако е ужасно мръсно. Доста прилично състояние. Така, тук ще сложим новия процесор и място за втория слот за RAM-та. Както всеки процесор, имаме 4 пинчета, които трябва да развъртим. Тук, тук, тук и тук. Да разкачим и захранването за охлаждането и да го издърпаме това. Така, както виждате, това вече е нашия процесор. Естествено, на всеки процесор, на всяко захранване, отдолу си има паста за охлаждането на самия процесор. Да изкараме процесора. Ето това вече. Това вече е нашият мръсен, стар процесор. Това, което трябва да забележите е, че тук има едно ъгълче. И ето тук и тук тези две ушички. Слагате процесора точно така, че да пасне. Ето тук са ушичките, тук е ъгълчето. После се поставя просто капачето отгоре и не пипате нищо. Единствено и само се управлява с ето тази ръчица тук. Назад, напред, докато щракне, така, и закачате отдолу.
Това трябва да е слагането на вашия процесор. Остава да сложим и охлаждането му. Как се поставя охлаждането? Както премахнахме предишното, така поставяме това. Гледаме пинчетата на охлаждането да са отворени. След което поставяме охлаждането. Леко притискаме, за да може да слепне пастата за охлаждането на процесора и вкарваме пинчетата. Слагаме захранването за охлаждането. Пинчето се намира ето тук. Няма как да го сбъркате, има си реснички. След като инсталирахме процесора, е време да ви покажа как слага рамта. Абсолютно елементарно, има си слотче за нея, всичко си е окей. Има обаче две щипчици отстрани, които трябва да освободите. Имаме по-малка и по-голяма част, аз по това ги различавам. И самия слот за нея си показва как тя трябва да бъде сложена. Така че просто поставяме рамта. Хоп. И бутаме, докато щипчиците отстрани щракнат сами. Тези части съм избрал. Тази RAM и този процесор, защото перфектно пасват на дъното и на изискванията, които имам в момента към моя компютър. И така, приятели, в момента е 10:30. Сутринта мисля, че някъде към 11-12 започна да апгрейдвам машината. Случи се така, че не тръгна. И интересното е, че никой не знаеше защо. Просто нямаше никакъв сигнал, нито към мишка, нито към монитори, към нищо. Оказа се, в крайна сметка, че дъното, което имам на Asus H81M, по принцип е с стар BIOS. И този BIOS не поддържа новите процесори. Цял ден мъка и търсене на проблем, най-накрая го намерих. Сега ще сложа новия процесор и ако не е това, ако не е проблема в BIOS-а, сега ще го включа. И е време да разберем дали ще сработи. Божа работа. Окей. Това е новия BIOS, за който ви говорех. Така. И, дами и господа, това е зареждането на операционната система. Аз мисля, че се справихме перфектно. Следва да направя някоя демонстрация с някоя игра. И така. Видеото го правим естествено за да видим перформанса. До сега като цяло температурата се движи на всяко от ядрата между 55 до 65 градуса. Естествено няма стара да игра ненурска игра, защото не е това целта. Влизане в генгбенга. Така. Хоп, малко кръвчица. Свир, между другото, е доста красива мацка. Гледайте само с какъв хъст бие. Хоп, хоп, Dance Beach. Само това е танца, между другото, много скука, бе. Как мога да имаш такъв танц? Triple kill! Ace! Yeah! Естествено. Кажа още един път, естествено това значи, че до 5 ти е девствена. Хип-хоп на високо ниво. Мишо Шамара. Иванко 1.
бам, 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 бамби. Хоп. Еми чудесно, брато. Какво ти кажа? Перфектно. Няма трябва ни 2700 пари, освен да я пратим да поработи момичето сега. Да, между другото има шанс да биеме в тая игра. Малък, но съществува. Еми, според мен това е загуба. И мисля, че това ще е последната битка, в която ще бъде решена играта. Да. Победа. И играем само за победа. Така, компютър ми се справи сравнително добре. Ще видим след малко резултатите. Ако ви е допаднало, естествено вижте останалите видеа. Наскоро идва нов влог, тъй като много хора се кефат на влога. Предполагам, че правя тук клипчета за игри, на които ще говорят тъпоти. Така че ако ви харесват, кажете коя игра да изиграя. Радвам се, че бяхте с мен. Сабскрайбвайте се долу, давайте палци нагоре и ще се видим пак.